Чети момичета, намерих този телевизор на кофта за буклук миналия ден в дъжда и да, повтарям, в дъжда, вече сега времето е малко по-различно де. И го взех, не че имам нужда от телевизори, аз, както казва Шанго 066, имам нужда от това нещо толкова, колкото имам нужда от някакъв ветрак, но все пак беше абсолютно запазен, чист. Не знам дали ви прави впечатление, но той е като нов. Аз тук малко го забърсах и сега преди малко, защото имаше, бях сложил един друг телевизор върху него и си беше оставял калните следи. Не знам дали ви прави впечатление, той е като сега тук, що съм го взел от магазина, от Нармага. Той лъщи, просто. Про няма ми... Нищо, той ползван ли изобщо този телевизор? И така ли, ето и моето ми ти пусто жал ми го... Ма докара до това да го докарам тук това нещо и да го разгледаме. Така че нещо видео ще се казва: разглеждаме телевизор Велико Търново Електрон 51TC.451DB, което предполагам значи 51 см. Не може да бъде това, това е 20 единче. Да, и тук е момента, обработвайки видеото, в който осъзнах, че съм адският тапанар, и наистина това е размерът на екрана, защото 21 инча е горе-долу този размер. Телевизор цветен, това значи ТЦ, и вече моделът, нали, 451, ДБ... Какво ще е ДБ, аз не знам. Сигурно значи Dolby Bulgarian. Даре, съвсем сериозно, ако някой знае какво значи тия ни цели, да ги напиши в коментарите, ще пинна коментара му най-отгоре. Нещо значи със сигурност. Примерно, ако е, както виждате, тук пише PAL SECAM, имаме като цветови схеми и възможности и стандарти от Европа. NTSC в Штатите. Да. Като бях малък, една приятелка имаше такъв телевизор и си ходихме да си играем редовно на телевизионните игри. Пред такъв телевизор и някакси имам доста спомени от детството си, играйки Супер Марио и разни такива неща на тази машина и гледайки доста MTV, защото тогава MTV пускаха музика, нали, защото сега MTV не пуска много музика. Сега е по-скоро TV. Те ли, вижте тая машина. Просто е като нова. Тук имаме... Само остава да я лакирам, за да светне като нова. И тук имаме, примерно, малко мърсотия по копчетата, което е нормално, нали, това е от пръстите ни, дето се трупа епителът тъкан. Тук, където е включване и изключване, даже нямаме толкова изтъркване на боята, която всички знаем усоца каква боя се използваше, с каква мекост и вискозитет и така нататък. Нямаме... тук има леко, примерно, зацапване на тази бялата лайсна, която е нищо толкова фрапанто. Аз имам чувство, че този телевизор, ако го пусна, ще работи. Не съм го пускал си още, по простата причина, че исках да изчакам 2-3 дена да изсъхне тук в гаража ми вътре, защото беше под дъжда, както казвам. И тук го забърсах веднага. Какво бражва съседе? Забърсах го веднага и ми направих впечатление, че следващия ден и последващия ден това не се е изду, което значи, че не е било доста дълго време под влагата. Което значи, че тук отвътре, където е капало вода, надявам се не са наквасили кондензаторите, транзисторите и всичко с толкова много вода и така. Надявам се, че ще тръгне като го пусна. Но пак да кажа, като тръгне, и аз съм особено сигурен какво ще го правя. Но определено нямам такъв модел. Съседа си изкривява сигурно лопатата наобратно, защото е ударял в някой камък. Определено нямам такъв модел телевизор и аз не знам. Много път съм го казал, искам да имам хангар. Гледайте само внимание колко нестарателно е направено всичко на фона на японската апаратура, която е била актуална от този период. Тук в случая си говорим за края на 80-те години. Вижте само как пластмасите са отляти на криво, ръбовите на отливките се личат, панелите са криви, копчето за включване е криво. Вижте, всичко е направено малко е така набързо, защото бързаме за някъде. Я знам да къде. Аз лично основното, с което съм го запомнил този телевизор е... Телевизорът, който е с кръгла решетка, обаче е липсовиден говорител отвътре и се вижда, че е такъв, да. Този. И тук долу под този страхотен говорител също така имаме две буксички. Едната е 6,3 мм стерео жак, предполагам, за слушалки да пуснем, ако искаме да слушаме това, което дават петилвязора, докато някой спи до нас. И до него имаме изход, който е нисковолтов за запис към магнитофон или нещо от този род, който е странен изход, защото е диновски стандарт, пък до него имаме 6,3 мм жак, което са два вида стандарт на едно място. Само ние можем да го направим. Но да, предполагам, че простотията, която се случва в тези стереожакове е следната. Нямаме реално стерео, имаме разпръскване на моно върху двата канала или пък имаме просто едно моно и като стоиш слушалките едната не работи, което ще бъде абсурдно. Но не е къде не съм го виждал.
Ето така изглежда адската машина отзад. Тук е си най-дия по-мръсна, нали, защото все пак отзад. Кой учи си толкова? Тук е ми буклук. Но моят телевизор вкъщи е по-мръсен, деца века от това. Тук са нещата, които пише, нали, внимавайте, защото трябва да внимавате. Да се разберем с вас един път завинаги. От как сте се родили, трябва по-ще внимавате, докато не се разберем нещо друго. И тук виждаме даже оригиналната табелка, защото имало регулация в социал за тези неща, колко е струвал един телевизор тогава нов за един брой. Но дори и да имаш парите, не се знае особено много дали ще можеш да си го купиш това нещо, защото то не става и тъй, като сега да отидеш в магазин и си купиш телевизор. Трябва да те запишат, да изчакаш, да ти... Ме завикали на кафе на рождени. Не, че не съм се напивал. Напивал съм се. Жуто, да, наистина може да ви се струва много странно, но е ставало с записване, ставало е с връзки това да си вземиш телевизор, особено ако ще е цветен. Просто цялостна колосална мъка е било. Този телевизор, с който съм тук, който съм го показал много пъти, телевизорът е, нали, Виктор на 8.5, този телевизор, баба ми го е подарявала на майка ми и баща ми, като са се женили, като сватбен подарък. И баш този телевизор, същият модел, оригиналният телевизор, който е бил подаръкът, е в мазата пребран прилежно в един найлон, защото има козметични проблеми. Този, нали, го намерих на кофта, малко по-запазен и перфектно, но работиш, с това го сложих тук, защото е, нали, перфектно изглеждаш, пък оня го пребодисах с акрилен лак, защото съм много умен. Но този телевизор е взет от баба ми като сватбен подарък за майка ми и баща ми. И всичкото е направено с връзки. Този човек, на оня човек се обажда, за да може дете търдата и е купен с реални пари, колкото е струвал там, нали, на времето 1100 и нещо си лева. Обаче е имало нужда от разрешение от еди кой си директор, понеже с връзките от еди кой си. Накрая баба ми реално отишла в радиозавода с една бележка, на която бележка е пишело от човека, който, нали, познавал директора на завода или нещо от този род. Дайте телевизор на човека. Една камара прописни грешки. И доколкото ми го разправила баба ми, било на една салфетка, написано с химикалка, нали, и разписано такова, но е било много едно... ще ви го демонстрирам. Нещо е такова. Не, това е туалетна хартия, с представете, салфетка, на която пише: дайте телевизор на човека и подпис, нали, така откъснато ми е разправила, че било. На човека. И е имало прописна грешка, или телевизор е било с и, телевизор, или човека е било слух, нещо търът. Супер неграмотно изкапано, обаче това ти е документа, с който отиваш. А си платиш телевизора с реални пари и с този документ, защото иначе нямате да дадат телевизор. И сигурно са е погледнали в главата и са е казали: да, днес на това е човек. И ти, ако зруваш ли, окей, ей ти телевизор. Шибат се всички, ей така. Тук не съм особено сигурен на какъв принцип се развиват тези неща. Особено тук това липсва. Може би липсва, защото ще ми покаже принципът си. На някакъв вид механизъм на еди колко си градуса трябва да завърти. Но имам и булкит малко за... Значи все пак е ползвано, но ми е щупено и е ремонтиран. Еде, ще помисля малко на какъв принцип, докато го отворя, ама да се заради малко телефона ми, че е на 12% в момента, както винаги аз като почна да записвам видео, винаги телефона ми е с малко батерия. Окей, така изглежда ми отвътре. Имайте преди първата ви работа, когато работите по разни такива кинескопни неща от старата техника, защото трябва да замасите ето тук към шасито някъде. Ето така връзвате една отверка с кабел към шасито някъде, към маса, и бъркате много внимателничко, даже си ползвайте куските ръкавици. Ето тук отдолу под гумената шапка, и ако се чуи пукване, значи сте го разредили. Ако не се чуи пукване, значи вътре електрониката, която се занимава с тази работа, си свършила работата. Старите телевизори нямат така електроника, но новите, като например е това буклук, би трябвало да имат такива неща. Но все пак, ако току-що е работил, направете го. Нали, safety first, деца вика. Искам някой, гледайки моите клипове, да го изчаластре тока и да му стане нещо. То, доколкото знам, не се умира от такъв тип шок от кинескопа, но ако имаш слабо сърце или пък особено ако имаш пейсмейкър, може да ти стане нещо много... Много може да ти стане нещо. Това казвам всеки път във всяко видео, в което съм правил, отваряйки телевизор. И ако се повтарям, извинявам се, но по-добре да се повторя и да сте живи и здрави, отколкото да не се повтарям. Сега целта на мероприятието ще бъде да го разгледаме това нещо. Аз не съм, аз знам, че ме мислите за някакво голямо гуру, но не разбирам много телевизионна техника, не знам кое, къде е, какво е, как се казва. Бегло знам някакви неща, но целта на мероприятието ще бъде просто да разгледаме българска електроника, защото това става си по-рядко и по-рядко срещу. Например, къде сте виждали до сега друг път, примерно, на чип да пише нещо с кирилица? Тук грешният чип. Къде гледах един чип нещо на български пише? Или на руски? Добре, както и да е, изпуснал го. Това било четворка, аз мислих за българско да. Well, this is awkward. Окей, този е от по-новите модели, всичко е на латиница. Имаме R, C, X, разни такива V, личищи са латински символи повечето. Но на по-старите апаратури си беше баш с кирилската азбука по елементите, защото ние си имахме собствено производство, руснаците си имаха собствено производство, въобще целият съветски блок си имаше собствено производство и нещата доста се различават от западните работи.
Тук го пише на Russian. Тук го пише на български. Че, you know. Та, деца вика, дай да го разгледаме преди да съм го включил, защото тук виж гръмни и после няма да е същото. Сега тия неща се отварят по принцип, доколкото знам, чрез... Вижте колко е лесно отслужваемо. Значи това нещо трябва да го надигнем просто ето е така и да го наклоним надолу. И то се отваря като добре дошъл в моя свят. Ще ми са и съвременните електроника да бяха толкова лесно обслужваеми. Сега сигурно някой от вас ще каже, тук те са ги прави толкова лесно обслужваеми, защото са знали, че са горяли много лесно и много често се трябва да се ремонтират, но... Бе, да бе, ама и в двата случая си е пак it's nice. Вижте колко е френдли. И започваме да разглеждаме нещата едно по едно. Значи вътре имаме тук тези плачици, които са част от усилване, намаляне, цветност, тунера като цяло и бля-бля-бля. Надолу имаме говорителя с разни други неща към него прикачени и тук имаме едно самотно нещо, което като гледам, че е свързано към антенния вход, предполагаме нещо свързано с секам функциите. Но може и да се лъжа. Тези от вас, които са професионалисти с телевизорите, сигурен съм, че знаят какво виждат, но аз случайно не знам. Ми се струва, че виждам моноусилвателя за звука, защото този тип интегрални чипове с този вид охладител са ми много така често срещани. Съм ги виждал в усилватели, в грамофони и разни такива българската електроника като цяло. Но пак казвам, може да се бъркам. Кинескопът е марка Samsung, представете си. И ето и тук пише едно много интересно нещо. Ако сте чули на времето, защо вашата майка или баба ви е казвала, не стой толкова близо до телевизора, и ми ето е за етуи. Вижте ли какво пише въгъла? X-ray warning. When picture tube is... Very high voltage, and when бля-бля-бля, не виждам, защото това е нещо, което е за дегаузър или за заземяването, удържи. Това няма дегаузър, както и да е. When exposure is prolonged at close, eligible range, special shielding, precautions against X-ray radiation may be needed. Сиреч, казват ви, че ако ще стоите много близо до това нещо по цял ден, че е хубаво да се обличете малко в разни уловни дрехи. И това е така, защото всички телевизори от този период хвърлят леко радиация през кинескопа си. Just to let you know. Както и старите монитори на компютрите. Затова някои имаха едни екрани отпред, да може да ви пазят очите и лицето като цяло от такива едни бавни смърти. И само така минутка мълчание да помислим малко над факта, че снимам 30 годишен български телевизор с кинескоп Samsung, който е също толкова стар. Тогава Samsung беше сравнително нова фирма и го снимам всичко това нещо с смартфон Samsung Galaxy K Zoom, за който правих вече видео и просто е странно. Носят ни същи имена. Нали, едното на фона на другото е като космическа технология спрямо каруца. Някакси странно е, нали? Само на мен ли ми е странно? Да, както и да е. Нататък. Къде продължаваме, разглеждаме. Това е много странно решение тук на пистата. Този зигзаг нужен ли е? Сигурно да. Аз да знам. Понеже нещата са правени на модули и предполагам в различни заводи, в различни... Ето тук е ми буквичката Л. Казах ли ви, че има кирлица? Понеже различните платки са правени в различни заводи, къде са ги правили в Тесла, къде са ги правили в радиотехника, къде са ги правили тук в България. Виждате, примерно тук имаме доста по-едра като писти платка от тази, която е доста по-финна. Но пък сравнение с нещата, които сте виждали в дъното на компютъра, ви е 100 пъти по-едра. Така че, да, с годините електрониката става се по-финна и по-финна, това не е някаква изненада за вас, нали? Натигаме и оп, подредено. Ха! Защото механизмът е ето такъв. Виждате ли? Значи напред-назад не съм мърдена никъде, обаче като да дигнеш, оп, и се накланя. И тук имаме ограничител. Така, тук имаме така, като гледам кабел от частота, които отиват към катодните пушки, към сърцето. Имаме червено, жълто и... Това трябва да е RGB като цяло, не знам, че са такива кабелите, някакъв SOT стандарт. Ага. И имаме доста прах около каскадата и около високоволтовите моменти, което е абсолютно нормално. Статичното електричество там е out of control. Тук не мога да се мисля, защо имаме кутия, на която пише внимание, еди, какво се не го отваря, защото от високо напрежение, а пък тук нямаме. И тук е опасно, колкото тук, не видявам какво е, не знам. Сега това, което ще направим е да го побръша от прах малко така отвътре. Той имало някакви букви и цифри тук е. Да, ще го поочистя малко, защото все пак много внимателно да не скъсам нещо, защото все пак праха задържа влага, а под влагата не обича особено много високото напрежение и да. Мога да го пукна реално от влага и от прах, така че да. И ще го затворя и ще го пуснем да го видим
как работи, дано да работи. Всъщност дано да не работи, да гръмне и да го фърля обратно в буклука, защото някой го прави. Да, сега ще го избърша и продължаваме нататък. Окей, почисти го, стана с най-дия по-чистичък. Внимавах много да ни бутне, да ни скъсам нещо. Има 1 000 000 променливи съпротивления, които могат да бъдат завъртени на някъде, така че внимавайте и това да не ни бутнете. И също така внимавайте, като издухвате праха, да сте навън, на отворено. Даже е хубаво да сте с прахосмокачка, а не като мен да правите и да бягате, защото... Примерно имаше едно видео на Шанго 066, в което той отвори една моторола и вътре имаше един резистор, който беше гръмнал, който е азбестов. И азбеста, не знам дали знаете, доста гадно нещо за вдишване, защото азбеста е вид минерал, полезно изкопаемо, което в натуралната си форма е камък, но когато ние го обработим, хората се превръща в такива фибрести материи, подобно на стъклена вата. И го използваме за изолация, за всяки такива неща като материал, но с времето сме открили хората ние, че това е много опасно, защото като го вдишаме, тези микрофибри, които фърчат във въздуха, се заклещат белия дроб завинаги и организма не може да ги отхрачи и дразнят белия дроб и в рамките на примерно 5-10 години се превръща в ракова клетка. Това и умираме, така че внимавайте за такива неща, правете ги на открито, не дейте да вдишвате, използвайте противопрахови маски и се пазете като цяло. Не съм особено сигурен, че тук имаме в българската електроника ever някъде такива неща. Дали в щатите са правили такива изроди с народа си, но тук има отдавна регулация за тези неща и се знае, че азбестът е изключително канцерогенен. Но все пак, имайте едно ново. Ако случайно ме вълнува кой е клипа, за който говори от на Шанго канала, този е, изгледайте го, той ще ви обясни още по-подробно за какво става въпрос от опасността на тези неща. Затварям го, само държа да отбележа, че съм изключително разочарован от факта, че това е талашит, защото, нали, знаете, че талашита е талашит. Нали, това е една много, много гадна дума, защото въпреки, че имаме тала, вътре имаме и шит. Или пък другото беше, да си довърша смешките, че имам още една. Талаш е лоша дума, защото хем имаме тала, обаче хем е и лаш и никой не иска да бъде лашкан. Така, прахът е много хубав. Затварям го и го пускам да видим дали работи и ще видим малко шум. Не съм се сетил да си докарам някаква техника да вържа да видим дали работи. Дали работи Том и Джери като хората на него, но може би някой друг път. Творя го и това копче само да кажа работи на този принцип. Издърпвате, нали, с една ръка и така, с един пръст, т.е. и въртите, докато това нещо се освободи, защото е на този принцип, нали, с такъв тип колче. И го вкарваме ето така. Оп, и завъртаме на някъде и той вече е контра. Тук от тази страна някой Ганю е нямал търпение да разбере на какъв принцип работи и дърпал и си казал майка че. Е, че трябва пия ракия, не аз занимавам цял ден с тебе, права си го изчупил. Завъртя го и го сгубих, сега ще го пуснем в щипсалът в токът, който е прашен и кален и е малко с пайжинка. Преди да сна копчето, държа отбележа, че ето този панел се маха и няколко пъти падна докато го въртях и даже един път го хванах във въздуха и най-накрая на 15-тият път падна и се удари това ръбче и сега много маят, защото, нали, казах, че е перфектен, но вече не е. Така да гледам, не му и за първи път, и тук е удрен. Много тъпо е направено, и вижте го, и тук някой пак слагал блокет. Тук имаме, какво имаме тук? Усилване, намаляне на... тон регулатор може би, ниски високи. Да. И настройка на каналите тук, за да може отделно програматора да си върши работата. Но да, много е тъпо например. Значи трябва да го кажем и... А не, обратно. Трябва да го кажем и тъй. Тъй. И после натискаме и то прави... Али бе? Не. Вижте какво е... Ти... Какво прилича? Окей, натискам го далеч с нещо си и дано да гръмне. Вижте каква специална пръчка имам. Такова, това е дистанционно за телевизор великотърнов електрон. Яп! Nothing's happening. Само бръмчение. Това е доста жалко, защото исках да го видя как работи и как шуми. Сигурен съм, че мога да се ремонтира и то много лесно, защото особено в Търново, все пак това е телевизор в Велико Търново, имаме хора, които се занимават с такива работи от сумати и време. Но съм сигурен, че никой не му се занимава, пък може и части вече да няма. Но да, това беше общо взето всичко. Картината на такъв тип телевизор е горе-долу като картината на телевизор Велико Търново 8.5 и stuff like that. Не мислите, че са нещо, кое знае по различни. Но да, разгледахме го, защото този тип телевизори трябва да бъдат запечатвани във времето и да бъдат разглеждани и запазени в YouTube поне, защото с годините
вашите деца или пък децата на вашите деца ще кажат: "Хей, знаете ли, че на времето България сме произвеждали телевизори?" И те ще кажат: "Да, произвеждали сме телевизори. Дрън, дрън." И, нали, мога покажете това видео. Или пък вашите деца ще кажат: "Каквото и телевизор", защото, нали, те времената са минат много, много бързо. И да. Но това беше всичко за днес. Довиждане. Ето ме и мене в отражението. Ало! And goodbye!